Здравейте на всички и добре дошли в моя канал. В днешното видео искам да ви разкажа за отглеждането на златни рибки и сомче. Първо да ви ги покажа. Ето ги златните рибки. И ето го сомчето. Сомчето е от пълзящите видове, които пречистват в аквариума, което е много полезно. Вижте как се е залепил за стъклото. Ето го в движение. И първо да ви обясня какво ви е нужно да имате в аквариума. Първо трябва да си имате термометър и температурата на аквариума трябва да е за златни рибки около 20 и 25 градуса. Също така в ето тази кутия, вътре има филтър, както и нагревател. Нагревателя се включва или зимата, когато е много студено, или когато температурата спадне на под 20 градуса. Също така, златните рибки не трябва да се гледат на пряка слънчева светлина, както и други видове риби. Трябва... Ето тук има едно осветление, което е закачено за аквариума. То е специално за аквариуми. И това осветление може да си го пускате, когато искате да си видите рибките. И също така не трябва да е пуснато за повече от 6 часа на ден. По отношение на храненето на златните рибки, те когато са малки, още трябва да се хранат през ден, в зависимост от големината им. Аз ги храна през ден с по 5 зранца всяко, т.е. 10 зранца изсипвам. А пък сомчето му давам едно като хапченце. Има едни такива храни, ще ви ги покажа след малко. Когато пораснат златните рибки, трябва да се хранат всеки ден, но не трябва да се прекалява с храната, за да не ги прехраните и да ги убиете. Моите златни рибки са вече по-пораснали, преди бяха по-мънички, затова от днеска започвам да ги храна всеки ден. Ето вижте, сомчето сега се вижда по-добре. То все още е мъничко, така че няма то да го храна всеки ден, а през ден него. Ето така изглеждат храните. Ето е за златните рибки, тази голямата кутия, а малката е за сомчета. И сега ще ги отворя да ви покажа. Ето я за златните рибки, това са гранулките. Ето я и за сомчетата, под формата на хапчета са едно. И аз ще му сипвам по едно през ден, докато не порасне по-голямо. Ето тази храна искам да ви покажа, съм си взел. Тя е за всякакви видове риби, може да храните всички видове. Златни рибки, сомчета, каквото си пожелаете с нея, може да храните. Тя е под формата на люспи. Ето така изглежда. За нея не мога да ви кажа определено по колко да слагате. Това е зависимост от рибите, които имате. Също така, ако сте някъде на почивка, примерно за седмица, 2 седмици, дори няколко месеца, не е зле да си купите ето такава хранилка, която ето тук има нещо като контейнерче, което го пълните с гранули. Вижте колко много гранули побира.
Като знаете, че на ден им трябва по 8-10 зранца, вижте колко много. Това може да стигне дори за 3-4 месеца. И тази хранилка работи на батерии, 2 пъти А, които се слагат ето тук отзад. Ето така. И сега нека ви покажа как работи. Значи, след като сте сложили батериите, имате си храна в контейнерчето. Ето тук. Това може да си го нагласите. Те са като степени. Колко храна да ви пуска. То не пише определено колко, но вие трябва да си го нагласите, да гледате и да видите общо взето коя степен колко храна пуска. Аз го пускам на третото, защото не пуска храна на другите. Първа и втора степен не пуска храна. Ето, нагласих го на трета. Рибките означава веднъж на 24 часа. Една рибка веднъж на 24 часа, две на 24 часа и трите рибки са 3 пъти хранене на 24 часа, в зависимост от степента, която сте задали. И ето тук има едно бутонче, което като го задържите, ще ви се изписват степените. Аз ги храна веднъж на 24 часа, затова ще го направя на първата и вижте какво ще стане. Ето светна лампичката. И ни пусна храна. Само че тази е прекалено много. Затова може да си нагласите степените. Даже аз май съм го настроил на 4-5 степен и затова ми е пуснало толкова много. Но вие си го нагласите спрямо вашите рибки. Аз си го нагласям на 3 степен. И да. Също така забравих да ви кажа за декорациите. Декорациите може да си ги избирате, нали, която каквото ви хареса. Нали, все пак на вас да ви харесва, но трябва да внимавате според вида на рибките. Примерно, златните рибки не трябва да им слагате много остри предмети вътре, защото малко хора го знаят, но златните рибки са полуслепи. Просто така се раждат. Такава им е породата и трябва да внимавате с растенията да не са много остри, за да не се блъскат в тях. Понеже те, за да разберат къде се намират, се блъскат понякога в някои предмети и трябва да внимавате да не ги нараните. Също ви посъветвам ако си взимате златни рибки, задължително да си вземете сомче, защото те си дружат заедно, нищо няма да си правят взаимно един на друг. Пък и сомчето е полезно за аквариума, защото прочиства мърсотиите, попаднали върху стъклото на аквариума или по растенията и декорациите ви. Също така, ако желаете, ето тук отзад, ако виждате, зад на стъклото съм сложил нещо като тапет, за да не се вижда отзад стената. И задължително трябва да си имате и помпа, която да пуска въздух. Ето. Ето е и помпата. И последното нещо, което трябва да знаете за
аквариумите е да слагате едни важни препарати. Първо, когато имате нов аквариум, сипете чешмяна вода в него. Трябва да сипете ето този препарат Prime. Може да го намерите в различни магазини, както и този Stability. Prime се сипва, за да обезвреди лошите микроби като хлор, железни вещества във водата, за да им по-благоприятен живота на рибите. Ето тук отзад има инструкции по колко трябва да се сипва, в зависимост от големината на аквариума. А пък този препарат Stability е за слагане на необходимите и полезни бактерии за рибките. Също си пише отзад по колко трябва да се слага. Това е от зависимост колко ви е голям аквариума. За златните рибки трябва да ви е между 25-30 литров аквариум. Моят аквариум е 50 литров, така че аз нямам проблеми с това. Стабилитито знам, че трябва да се слага 8 дни, като първия ден трябва да се слага по една мерителна капачка за моя аквариум. Всеки аквариум е отделно и внимавайте да не слагате по повече препарат, за да не стане някоя беля. А пък другите 7 дни за моя аквариум аз сипвам по половин мерителна капачка. Ето това е мерителната капачка. Тя е около 5 литра, мисля, че милилитра. И това беше от мен за днес, приятели. Ако ви е харесало видеото, ударете един лайк. Ако не сте се абонирали, моля абонирайте се за още такива интересни видеа. И ако някой от вас има въпроси, може да ми пишете в коментарите. И аз по възможност ще го видя и ще ви отговоря. И успех, ако вие ще си имате рибки. Чао!